Искам сърдечно и искрено да благодаря на госпожа Цачева за това, че предпочете в светлия празник най-напред да се срещне с младите хора на нашия град, бъдещите лидери на нашето общество. И днес на мен се падна честта да ви запозная с нашите дейности. Историята на Младежки парламент започва от 2000 година, като и тогава организацията непрекъснато участва активно в изграждането на гражданско общество, допринасят идеи и дейности за облагодетелстването на градската среда. Уважаема госпожице, колежки, изключително ми е приятно на този ден, Деня на народните будители, да бъда тук сред вас. Още по-приятно ми е, че сте отделили от своите няколко дни ваканция, доколкото ми е известно, днес е не учебен ден, нали не греша? Тази пъстрота, която имате вие днес, е преди всичко резултат от разчупените правила. От това, че днес вие сте граждани на България, но вие сте граждани на Европа, вие сте граждани на света. Нещо, за което вашите родители, баби и дядовци се опитвахме да постигнем за вас бъдещето на България. И тъй като днес е ден, в който няма как да не се върнем към онези наши първоучители, като се започне от Паисий и се мине през плеядата български имена, но в съвременния, в днешния ден, ние също имаме нужда от будители. Но вие за мен сте будители във вашите ученически колективи.